Здравейте, приятели! Добре дошли в канала на Киберсвят. Днес ще ремонтираме Samsung A71, който няма имей и не му работи Wi-Fi-ът. Ето го устройството. Тук съм приготвил всичко необходимо за ремонта. Ето го. Опа, едно бълче изпадна. Само да го прибера. Така, като идем на спешни повиквания, наберем звезда DS06 и както виждате се появява само серийният номер на устройството, а имейлът липсва. И не работи също така и Wi-Fi-ът. Така, телефонът е рестартиран. И ето вижте, не може да изберем никаква мрежа тук. Така, направих малко проучване преди да започна видеото. Отворил съм Brunel Schematic на 715. Така като погледнете, това е Hardware Solution. Мога да намеря точна схема, има само сервис менюал за този модел. Като погледнем Wi-Fi чипът, има няколко линии, които са свързани с RF трансивърът, този чип, който отговаря за комуникацията, общо взето, и за GPS-а, за Wi-Fi явно има няколко линии вързани и доста често на този модел този чип се поврежда и няма имей. Но за първ път виждам и да няма и Wi-Fi. И това ме навежда на мисълта, че е възможно от този трансивър да прави проблеми за това да не работи Wi-Fi-ът. Така, ние направо ще пристъпим към ремонта. Приготвил съм един донор. Няма да замерваме нищо, направо по бързата процедура ще сменим този чип и ще видим дали ще се оправи проблема. Вече ако не се оправи, тогава ще направим няколко замервания по платката, но най-вероятно почти на 90% това ще е проблема. Така. Само да премахнем и камерите. Ще ги пребереме в кутията за по-сигурно. Така. Камери са на сигурно място, както знаете. Филдовете ще ги премахнем с резачка за най-безопасно. Принципно може с горещия въздух, но много опасно да не прегреем модема. Да не прегреем процесора или нанда. UFS меморито. Ето от тук ще започнем. Скъпях най-скъбената. Тук въгъла гледам, че има най-малко елементи. Така. И вече като сме започнали, внимателно може да си преправим път, като гледаме да не отнесем някой елемент. Някои хора не им харесва този метод, но за мен, честно казано, е най-безопасно и не увреждаме по никакъв начин платката. Нали, ако внимаваме, ако бързаме и го свалим направо, може да отнесем някой елемент. Трябва много внимателно да знаете какво правите, като ги сваляте с резачка. Така. Може да го оставим ето така. Само тук тази част да режем.
Добре, готови сме. И ще фокусира. Трудна работа да фокусира. Ще го видите на микроскоп. Така, ето го. Мисля, че това ще е нашия виновник. Ето, както виждате, леко сме свалили маската на платката, но това не е никакъв проблем. И виждате ли, тук не сме засегнали нито един елемент. Така, преди да започнем каквото и да е, само ще си маркирам. Знам, че точката е насам. И ще поставим борда на стойка. Да се надяваме, че това ще е проблема. Но сляпо го сменяме. Така, пускам горещия въздух. Но почти 90% от случаите, когато няма име този чип, даже 100% на AFM-C1. Добре на опита си. Кондензаторче малко го разместих. Ще го правим. Ето го. Така, сега ще изравним пиновете на чипът. Само че тази стойка не е много за Samsung телефони и много се мести платката в нея. Нещо се размести самия микроскоп ли, какво стана? Така, трябва да виждате вече идеално. Така, сега готови сме с изравняването на пиновете, още съвсем малко иска. Супер. И ще го чиста с една четка.
Да видим какво сме направили. Идеално е. Само да премахнем изопропанола. Как се мести тази платка? Ето ги. Тук въгъла има още малко, където трябва да се изравнат, но ще да не ги изравняваме, айде. Още малко. Не трябваше да ги пипам. Ще мина с оплетката съвсем внимателно. Така, повече няма да ги пипаме. Тук някъде трябва да имаме един донор. Това ми падна. Това е донорът. Само да видя къде се нападаше чипа. Ето го. Това донор имаше проблем с процесора, мисля, тази платка нещо. Ще ребалва. Като казваме ремонта и не подариха. Вие купихме от клиента ли, не помня. Ще разбереме дали това е проблемът. Само да махна настрани то предния чип, да не ребалем грешния. Сега ще изравним кракетите горе-долу пак. Добре. И ще го изчистим флюс. Аз си го гледали доста пъти как става, но... Тук още малко да се изчистим. Идеално. Сега да видим стенсилът, който съм отделил, дали е правилният. Да, ама не. Тук пише A10A70, доколкото знам, този чип го има и на 70. Тук нещо го няма.
Добре. Сега ще гледаме с iPhone-ите. Намерих един A40S. Май ще стане. Май тук го има вече. Добре, ще мине на микроскопа. О, идеално, това е наше. Значи тук останало от предишния път някакво тупчика, лай. Точно то е. Само че път ще ни трябва. Ще използваме паста на 185 градуса, защото така им изкарана в момента. Поне така си мисля, че е, да. Само да вземам керамичната пинцета. Идеално. Не е най-красивото, ама е станало. Ако се разминават всичките, какво да направя? Майките.
Да видим дали ще има имейли. Така, приятели, май станала работата. О, да! Добре. Сега да видим дали Wi-Fi-ът го има. Охо, чудесно! Сега ще проверим. Да, свърза се. Идеално. Сега ще поиска Google акаунт. Добре. Заради. Поставяме картата. Сега ще го тестваме. Добре, звъни. Ало. Чува се. На висок говорител. Ало. Работи идеално. Тук нататък следва да поставим камерите, за да го изтестваме всичко няколко часа. И след това вече може спокойно да го издадем на клиента. Приятели, това ще е от нас. Дано сме били полезни. Чао, до следващото видео.